Когато Бог създал земята, той започнал да дава части от нея на различните народи. Давал, давал, земята свършила. Случило се така, че българите останали без свое място на нея. Натъжили се те и заплакали. Видял ги Бог и им казал: «Вярно е, че земята свърши, но не тъжете, българи, остана ми само едно кътче. Това, в което аз живея, то е рая. Ще ви дам него, но го обичайте и го пазете». И така, точно в този рай се създала чудна музика. Тази музика, уважаеми приятели, ще слушаме в днешното предаване. Това е българската фолклорна музика. Музиката на нашите предци. Тя е тази, която ни дава сили и вдъхновение и днес. Нека да я пазим и да я обичаме. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. С какво ще ви вдъхновим за следващите дни. Днес ще започнем с песни в изпълнение на Красимир Добрев от София, «Ветер вее» и «Куковица по рода си кука». След тях ще продължим с Жикината и Щерколювата от репертуара на танцов състав Миланово от село Миланово, община Своге. Днес в Балкан Фолк ще ви представим и певческа група за български фолклор «Болярка» от град Крън. По-късно ще слушаме и фолклорна група «Настроение» от град Летница. Избраните заглавия са «Рекох ти, Цоне, казах ти» и «За кого ти, Цути, дано лицето». Днес ще намерим време и за едно истинско танцово веселие по Добруджански с ансамбъла за автентичен фолклор от село Бабук, община Силистра. В края на срещата ни ще ви припомним четирите песни от класацията за месец май. Добихте представа как ще изглежда днешната ни среща. Започваме с обещаните изпълнения по реда си. Първото от тях е на Красимир Добрев. Него ще слушаме с две песни: «Ветер вее» и «Куковица по рода си кука». Чуюначе, тежко ране с девет люти рани, девет рани о девет коршуми. Възглавница само роденка ми, на глава му биле соколенце, Дамян юнак на сокол го. Излезне, а ти иди дома на дворове, па да кажеш на моята майка, да не плаче сина, да не.
kukuvica poroda si kuka, devojka si po dva doma teži, kato teži drebni slzi roni. Един тъжи како че остави, друг си тъжи како че завари. Собрали се китени сватове, та девойка отрот от родия. Провикна се ги сдава де. След песните на Красимир Добрев, сега продължаваме с хубави автентични български хора в изпълнение на танцов състав Миланово от село Миланово. Ще ви срещнем с едни истински ценители народното и на българското, които работят под ръководството на госпожа Татяна Иванова. Thank you.
приятели, до сега в предаването ви срещнахме с изпълнители, които се представиха на Балканския шампионат по фолклор, Еврофолк, Жива вода и на Черноморския събор в Китен. Сега ще отидем към старата българска столица Велико Търново, където ежегодно се провежда Старопланински събор Балкан Фолк, за да ви срещна с изпълнителите от групата за български фолклор Болярка, която представя клуба на пенсионера в град Крън. Todor na
Майка Рогоша, тя ти ста до привели. Казвам се Тиминушка Люцканова, от град Крън, ръководител на певческата формация Болярка към пенсионерския клуб и кмет на град Крън. Разкажете ни първо за Крън, да разберем откъде идвате. Крън е едно китно градче, най-младото в България. Намира се на 5 км северно от град Казанлък, в Китната розова долина. По-настоящем в населеното място живеят около 5000 човека. Развива се, хубаве, младе и аз съм щастлива, че съм негов ръководител. Сега за групата, да научим повече за този състав. Групата е създадена само преди 2 години. По повод това, че те много силно желаяха да сформираме певческа формация, но нямаха ръководител. И аз реших, че тези възрастни хора заслужават моето внимание. В обедните си почивки, 2 пъти в седмицата, правим съответните репетиции, пеем изключително българския фолклор, необработен. Хората са изключително внимателни с мен, изключително дисциплинирани и напълно заслужават моят труд и моето внимание. С вас като екип ме свързват нашите участия с мъжката фолклорна група от много години. Това, което сме направили, сътворили заедно, остава една много дебела и трайна черта в художествената самодейност в нашия град. Толкова много ви обичам и с цялото сърце ви пожелавам успех и ако с нещо аз мога да бъда полезна, би го направила винаги за вас. Продължаваме сега с още изпълнения, които са показани в фестивалите и шампионатите, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Сега ще гледате изпълнения от 7-то издание на Световния шампионат по фолклор, където се представи група Настроение от Летница. Yeah.
След срещата ни с група Настроение от Летница, която работи под ръководството на госпожа Златка Накова, сега е време да ви срещна и с едни други представители на автентичния фолклор. Става дума за ансамбъла от село Бабок, Силистренско. Какво ще гледаме в следващите минути, няма да ви казвам, защото искам да му се насладите изцяло. Thank you.
творци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте, слушайте внимателно и след това гласувайте. Thank you.
Знаете ли как да гласувате за тази от четирите песни, която ви харесва най-много? Ако не знаете, аз ще ви подскажа. Единият начин е като ни позвоните на телефон 062-62-34-64. Вторият е като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.